който е вкусил от забранения плод, е проумял завинаги какво е това рай. Да, раят е вътре в нас. Всеки го носи в себе си. Да, носим го от самото си раждане, заедно с първородния грях. Всички сме грешни. Уважаема госпожо сержант, бих се изразяла, че много сложно и винаги ме затруднява, че когато разговарям с вас. Аз извиня, че не мога да проумея едно нещо. След като всички сме грешни, тогава кой е добър и кой може да ни каже кое е добро и кое е лошо? Как кой? Държавата! Само държавата може да ни покаже доброто или лошото! Ама кой е държавата? Как кой? Аз, ти, господин комисарят, господа Съдиите, господа министрите, Негово величество! Но сама ви казах, че, ама не ми се сърдечи, че всички хора са лоши. Господа съдиите, господа министрите, негово величество, не са ли и те хора? Не са ли опитали и те от забранения плод? Госпожа Вентор, вие опростявате нещата! Извинете! Да, от забранения плод е вкусил нашият общ праотец Адам! Но не и негово величество! Значи, ние добрите хора сме произлезли от добрия Адам! Докато лошите хора са произлезли от лошия Адам! Фу! Ето, виждаш ли къде е истината? Добри господа са господа съдиите, добри са министрите. Господа, добър ни е кралят, добър ни е кралят, но не и на краля шепта.